празниците в Момчилград започнаха от лятната сцена в градския парк с концерт на популярната рок-група БТР. За нас, живущите в Момчилград, е изключително приятно да посрещнем всички наши момчилградчани, които през годините живота ги е накарал да напуснат родния си край. Защото в това време, в този глобализиран свят, съвсем естествено е човек да смени родното си място. Всяко лято много хора, чието корени са от Момчилград, се събират заедно на това място. Да не забрави откъде е тръгнал, да не забрави родните си корени и да се завръща в родния си град, в родния си край. Момчилград не е само роден край. Момчилград е дух, който всеки дълбоко пази в сърцето си. Инициативите, посветени на международната среща, ще продължат няколко дни. Сред тях са фотоизложба с пейзажи от района, популяризиране на дейността на фондация Подиви Родопи, редица спортни и културно-масови мероприятия.